Как да произнесем на английски думата tray? Сега ще ви обясня. Невероятно да я произнасяте като tree, като trees are green. И грешката тук е, че той е между Т и Ч, не Т и Ф. Можете просто да смените Т на Ч. Да, така може. И така ще звучи добре. И вместо tree ще казвате tree. Trees are green. Обаче това е в съчетание на звуците Т и Р. Се получава Ч. Грубо казано. Но това е Ч. Tree. Има още една вариация на този звук и тя е Т. Обаче тук, когато казваме, например, време, time, вече не е chime, а с Т. Въздуха се промушква между непцето и езика много рязко и става Т. Като барабани. Time. Сега нека да го пробваме като практика в изречение. This time trees are green.